Говори, бай, брадър! Няма пропусна! Давай с плюща! Бай, брадър! Ела, бе, ела. Разкарай се, бе! Ще карат ли, ако си говорим? Казах ти, разкарай се, бе, Мърло! Абе, ти си много долна, бе! Говори, бай, Тодор, бай, брадър! Шало, виповите! Абе, напълних ти жълтите вестници с пернишките си трагедии, бе! Бастуни! Ама с да върви рейтинга! Продължавайте, жулани! Коя си ти, бе, Мърло? Въобще не ме интересува. Древа ми коя съм. Аз съм от богато семейство. Кое богато семейство си ти, бе? Семейство не, бе. Ме, кое богато семейство си? Питам те, бе, кое богато семейство си ти, бе? Ти изкара ли дивиденти от тая връзка? Не. Имаш ли дивиденти? Бе, седни, бе, питам, ти какви дивиденти изкара, бе? Абе, въобще не ми дреме, аз съм на ниво. На какво ниво си ти, бе? Работа си е нивото ми. Ма питам, кое е твоя работа? Какво е? Какво е? Аз те питам тебе. Аз тебе те питам на какво ниво си ти, бе? Ма много си долна, бе. Абе, вие нормални ли сте, бе? Имаш жена, имаш дете, имаш баща, майка, семейство, мене имаш. И братовчеди имаш. Да, имаше братовчеди, и всички те гледат, ти нормален ли си? Ти можеш да се държиш така по нова телевизия и да ме излагаш себе си, излагаш, ти ненормален ли си? Ти млъкни, защото ти всички виждаме как имаш нужда от психична помощ. Отстрани се, наистина ти казвам. Шало! Ало! Любовният парлитвет! Привърнах ти ми! Гарсонierката в психиатра, бе! Комсомолци! Ще са плющите ли тримата? Или само ще чигати жабала? Бай, брадър, само искам ти кажем, че аз тия двете вече съм ги плющял. Факт е, да. Факт е, каза, как си кажеш ти? Ти си много долна, бе! Плющял съм ги двете, аз съм ги направил лично вип и сега мисля и Кучкова също да направя вип, ако ме разбираш. Кечъл имаш ли въобще? Имаш ли? Ти нормален ли си, бе? И двамата сте едни огромни пиявици, които сте се лепнали и ако не бях аз, вие никога нямаше да сте тук във вип зоната. Какво ми се хилиш, бе? Развеждам се, край! Че развеждам, ва, Олюви! Ура! Супер, Женка, развеждаме се! Золе, ще те вземе, знаеш колко хубаво си живеем. Аз теб си те уважавам. Обаче не забравяй нещо, мисли много добре, имаш дете. Верно е. Значи не мога да сме с тебе, защото ние имаме дете. Аз и не знам, че имаш дете. Не, имаме дете, не мога да сме с тебе. Бай, брадър, ще помолим пак да се оженим с Жени, защото ние с Жени, когато аз много уважавам, имаме дете. Ужасващо. Може, шизофреници, пак сте женени! Ура! Ужас! Ще се напия като там, пак се не пия. Чакай, Жени, чакай. От друга страна, не мога да сме с тебе, Жени, след като ти специално си ми изневерила с половината земно полукълбо. Прав е, по принцип, фактически е прав. Даже имам информация, че си спала и с трима от Марс. Ой, от Сатурн. Така, как ти беше името? Ти много хубаво казваш. Психично болната, луда жена. Затова, бай, брадър, аз искам развод. Хайде, разведени сте, пичурки! Ще да пиеме. Горчиво! Не забравяй, че имаш дете. Второ ме губиш като приятел с този развод. После кой откъде е и си оставаш с тази психично болна кукуриця. Извинявай. Няма нищо. Стани бе, много си долна бе, стани бе. Значи, изключително е права, Жени. Да, аз искам моите приятели да спят с когото си поискат. Затова, бай, брадър, ще моля да се оженим с Жени. Пак сте женени, скариди! Жени, значи, писна ми тук, Тача, ела седни, писна ми някакви бабички, които да ме гледат на криво, някакви зипове. Вижте се, предлагам ви просто да си живееме тримата. Аз съм без задръжки, знаете? Това съм над нещата. Предложението на Зорито не е лошо. Не, извинявай. Не е лошо. Слушам те, моля те, не ме лъгавица. Тя е психично болна, но понякога има проблясъци. Тя сутрин ще стане,
ще накърми малкия, на обед ти ще го кърмиш малко, след това заминаваш за Италия да се лупаш. Чихо е, папуняк! И тримата си за трудов лагер! Ама що съм бай Тошо, бай Брадър, ще ви оженя на кълъп и тримата, да стане, че едно щастливо шведско семейство и на здрава клетка на градивното социалистическо общество с здрава арматура, хубав бетон, чакъл и плоча с Райграф. Музика! Почни! Може да консумирате брака си. Консумация. Почни. Ей, шетската тройка, спред се бе, винчили. Тачо, плъх един. Аз ти кажа да ги плющиш, не да ги лющиш. Отбой. Елиминирам та, веднага за изгонване. Напусти лагера, веднага. Вън, казах, вън. Абе, тук се напрашка с казвам ви, бе. Говори, бай Брадър! Няма пропусна! Давай сплюща!